Вие слушате радио Ел Шадай. Покаивам се, Исус, пред Тебе аз и моля Ти се, Ти да ми простиш. Отричам се от старият си начин на живот и моля Ти се да ме промениш. Покаивам се, Исус, пред Тебе аз и моля Ти се, Ти да ми простиш. Отричам се от старият си начин на живот и моля Ти се да ме промениш. Дай ми ново сърце, дай ми нов дух, дай ми нова сила, Исусе, направи от мене Боже Твой народ. Нов народ в Тебе, Исусе, нов народ в Тебе, Господи, народ покорен и послушен и да сме на Те, родени, за да ни спасиш. Народ покорен и послушен и да сме на Те, родени, за да ни спасиш. Искам спомен да оставя, след като се прибера при Те, да се помни и говори за Тебе, святия, жалостивия Господ Исус. Искам спомен да оставя, след като се прибера при Те, да се помни и говори за Тебе, святия, жалостивия моя Господ Исус. Дай ми ново сърце, дай ми нов дух, дай ми нова сила, Исусе, направи от мене Боже Твой народ. Нов народ в Тебе, Исусе, нов народ в Тебе, Господи, народ покорен и послушен и да сме на Те, новородени, за да ни спасиш. Народ покорен и послушен и да сме на Те, новородени, за да ни спасиш. Дай ми ново сърце, дай ми нов дух, дай ми нова сила, Исусе, направи от мене Боже Твой народ.